Здравейте отново с вашите въпроси. В тази сесия ще се спра на темата, която повдига Благовест Динчер, който се интересува от един коментар, който идва като следствие на онова, което каза Бърни Еклстън преди известно време за евентуално връщане на двигателите V8. Дали това изобщо може да се случи и че всъщност не е ли по-добре Формула 1 да върви по посоката на Формула S с авангардните електрически системи и какво би могло да бъде нейното развитие в някаква такава посока. Значи, първо за връщането на двигателите V8, аз мисля, че по време на част от самите състезания стана дума за това. За мен е абсолютно не само невъзможно, но и безумно подобно твърдение, не действие, защото съм абсолютно убеден, че няма как да се стигне до него, тъй като това означава или да има някакъв ретро шампионат, защото Мерцедес, Рено и Ферари със сигурност ще напуснат едно подобно състезание, или просто няма как да има надпревара с нещо, което вече е назад в историята. Що се отнася до Формула E, Формула E действително показва изключително авангардни посоки за развитие изобщо на автомобилния спорт, но там има много сериозно диаметрално различен подход към изграждането на нещата, към комуникацията с публиката, към всичко останалото това, което има при Бърни. Просто Алехандро Агак е млад човек с виждания за това как света се развива в момента, а не как се е развивал преди 50 години. Така че със сигурност посоката по-скоро е тази, която има в Формула E. Със сигурност посоката изобщо на развитие на автомобилния спорт, изобщо на автомобилите в света е към хибридните задвижвания, към електрическите задвижвания. И тази генерална линия на развитие на Формула 1 е абсолютно правилна. Аз споря с всеки, който би казал, че спорта би бил по-интересен, ако моторите са атмосферни, 12-цилиндрови или каквито и да е други. Проблема на спорта изобщо не е в типа задвижване, в тази сложност, която била, видите ли, толкова сложно, че хората не я разбирали, което абсолютно не е вярно според мен. Проблема е отново в парите, в това, за което толкова пъти говорим, и в това, че за да има спорт, трябва да има изравняване на силите. Оттам трябва да се почне, и в момента, в който има изравняване на силите, било към повече инвестиции от всички, било към по-малко инвестиции от всички, но когато има изравняване на силите, нещата ще се получат прекрасно. И тогава ще има значение точно всеки компонент и всяка промяна в задвижващата система. За нея ще се говори, защото тя ще показва някаква разлика на пистата. Защото сега и Ферари, и Хонда, и Рено, каквито и промени да правят, при положение, че са пак на една секунда от лидерите, това всъщност не играе роля. Но когато силите са изравнени, нещата ще са коренно различни. Така че благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.